Нормал спит. Ехо. Трябва да видим на пошлялката долу какво прави. Айде да намерим. И започваме нашия трип от 2388 с Вики и мен. И отиваме да намерим Нола, която е експликация в другото измерение. Не. Нок-нок. Енола! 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 Комин? О, не. В тази стая не влизаме. Забранена е. Здрасти! Кажи здравейте на влога! Здрасти! Здрасти, влог! Какво ще кажеш? Ексайтната ли си да ходиш на Ниагара? По принцип не особено. Ами добре, ние с Вики пък сме ексайтни. Тя рече. Отиваме да си опаковаме Да, ние отиваме да си опаковаме багажа и така. Нищо не се вижда, ама нищо. Абе, хубавото предстои. Гледайте, за да разберете. Уху! Погаден. Тогава. Краси, аз тъмам да записвам и ти се разкара. Срамно е, имам старична. Здравейте, хора! Да не са от надпис. Един кръмбълс. Тук сега ще ви направим едно quick review. На крамбъл кукис с изядени бисквитки. Взехме си бисков лава. Тук е. Лава бер. Много готино. Какво е? Лава бер. Сега ще напушваш ли? Не бе, как ще се напушвам бе? Бяла тук бе. Не гледаш. С трева си. Предполагам. Защо? Ти не се ли напушил на ден на плажа бе? Абе снимам бе! Здравейте, хора! Здрасти, гайс. Сега си седни там да ми пълниш естетиката. Шуито се разваля. Да. Сега трябва да се правим, че много се забавляваме. И купонът Някои беше с нощи ще незабравим. съмнителни. Незабравим беше купонът. Стече кръждах. Ето, не ти ли е познат от миналата година? Аз се го спомням. Поне на нашия... Това го помня, да. От То се нашия... каже Влад. Я? Май. Даниел се казва. Даниел ли се Я. каже? То ли не ще е шофира? Да. Същия. Да. Той беше мега пич. В принцип всичките бяха мега пичове, Добре, докато бе. не почнаха да свалят момичетата по мега гръстия начин. Това не се го спомням. Защо изглеждам като яйце? Виж и значи имам лоши новини. Малко като яйце, видно ти прави главата. Ако е бил на камера. Дали? Бао, майката. Как го загаси, бе? Чули ги. Имам лоши новини за тебе, ако не са те пикат. Какво? Нищо, шегувам се, не искам да бъда група. Фанах. Хайде да ходим на паркинга. Ще изпуснем скапане автобус заради вас. Се жени такива. Мармот. Мармот такъв. И аз да спусна камерата и двамата ме обърнахте гръб. Здрасти на влога! Здравей! Здрасти на влога! Хайде да ходим на Ниагара! На Ниагара... Красива! На Ниагара! Да, аз не се виждам в това огледало се. Как да си? Ема е, те тук в момента му по интервю не се вижда в огледалото. Виж, изглежда си едно съм колкото сте изгледал. Моята стая. Ма съм си изгърбил на хуй. Си изгърбил на хуй. Не можеш да ходиш така, без документи напред. Ти взема майни сестра. Пушила съм преди 3 часа. Пошла съм като комент преди 3 часа. Красимире! Значи сега искам да ме слушат. Няма да ходим там да се излагаме пред хората. Не, и не излагацията почна сега. Не искам никакви желета, искам да дойда в автобуса. Не знаеш, се возим. И да легна да си спа. В баничарничка ще се вози. Те в трамвай. Тая, искам просто да дойде и да се кача да спа. Какво е купила нонсенс? Не съм го купила, аз това Кевин го е купил, да ми е комфортно. Защото знае, че не му го поръчах. Леле, той за тебе го купи. Виж колко. Ударно. Много ударно. Вики, то се разцепва, примерно, виж, Аз съм малко без
Пътуваме към Ниагарските водопади. В момента сме на кой час път? 8 час път. Малко не личи, да, жалост. И да, пускам прибива психически вече. По-намирисва. Но вие няма как да го усетите. И по-добре. Иначе сме готина група, балканци. Шофьора ни вози като чували с картофи. Шофьора може и да няма книжка, страхотен е по принцип, но ако сме имали камъни в бъбреците, вече ги нямаме, обещавам ви. Абе, Яка музика слушаме. готин, Чувствам се като някакъв емигрант тук в това буще. да, малко сме като нелегални И лимани. все пак ще не говоря в Канада. Втори дъбъл, вече Други са в процес на... Аз толкова бе. добре, да ме представлявам. Красиво, само се е изпитал. Отиваме към Ниагара, имаме половин час и ще се видим там. Да, снимаше сега. Добро утро, успешни млади хора! Млади хора, къде ги видя? Снимай си тебе. Даже не мога да се разтегна. Пътуваме си, хора. Остават още 20 минути. Дай камерата. Кажи се хай. А? Какво? Хай! Хай! Си хай! Привет! Привет! Друзья! Ahoj, ahoj, do Česka, zdravíme, čau, čau. На здравие, на здравие. Помахайте с ръчичка. Стига, мах. Стига, мах. Because the whole plan that you can come back to Canada, have your visa and passport, and that's pre-date, okay? Какво са? Искаме далечни кадри. Еми ето, приятели, пристигнахме на Ниагарските водопади. Вики, нали искаш да плуваме? Плуваме, показваме. Еде. Всеки ъгъл. Искаш да ти покажа колко кариеса имам. Къде е Виктория? Вики! This is mine, right? This is mine. Yeah, that's the guy who that's saying, like, he's the one. Баня, селската баня, голям кеф. Баня, селската баня, голям кеф. Ето го и попа, сакуница топа, ето го и попа, сакуница топа. Баня, Я не се усмихвай, я не се усмихвай. Фотомодели, фотографии. Краси е топ фотографа. Всъщност не сме си отличени. Я, almost. Okay, okay. Are you finished? Иска да ни прережда тук за снимките.
А мене кой ще... Да взема да се снимат и после. Ама ти трябва и мен да снимаш, всички трябва да снимаш. А? Защо ми взе раницата? Така или иначе ще се върнем да се снимаме. Само се пререждат. Ей, там са българите. Здрасти хора! Отваряме. Вече сме на коктейлите, на обяд. Здраве! Тест. На мен ми харесва. Което какво е? Моето е... Какво беше? Моето е нещо... Моето е нещо хавайско. О, твоето е много яко. Много е яко. Ау! Доволни сме? Да. Няма и ние краски. Готино да е, че не са събрали. Вие какво пиете? Аз зеле няма да правя само да Дайте! Поста. Ти доволна ли си с коктейла? Вие еднакви ли пиете? Да. Здравейте, приятели, снимаме от Starbucks. А? А моето е, и тя е някаква... Има черетолетна. От другия път обслужването тук ще бъде ето така, да може да се комуникира с клиентите, защото иначе няма да стане добре. Нали така? Така. Не е добре положението, всички сме заспали. Отиваме към Duty Free, някои да си купуват цигари, други да си купуват сувенири. И се връщаме към реалността, гадната Америка. Беше неприятно в Канада. Тапнахме си хубаво. Кога бе? Не знам, реално това ще се появи. Някога. Това ще бъде ли публикувано? Не знам, тъй, блогърката. Това защо спира? Блогърката да каже защо тази камера спира. Блогърката използва тази камера за първи път и не знае как да я използва, така че не мога да отговоря. Торта в чашка. Какво си взе? Ами, взех си студено лате с овесено мляко, но не се стих да си поискам сиропче и сега не ми е толкова сладко. Така че... Поискайте си сиропче. Навсякъде как по света. За жалост и Тук си го намерихме, ще си го вземем за България. той май приказва български. Здравей, как се казваш? Не бе, камерата. Добре, хора, виждаме се пак. Вики, ще те блъска ли хода? Не. Ходиш, ти си турист в момента. Искам да те снимам. Не. Не. Няма да е така перфектно си се случи. Абе, остави с кафе с шапчицата на какво ти е? На Уилфрид. О, Уилфрид, носиш го И в сърцето GoPro. си. И с GoPro. Вики туриста. Виж едно и някаква сваста. Това е за пръв и последен път. Веге, Вики, тук да снимаме градината, фонтана. Ще изпратя да види как ми е писнал. Гледай ги тия двама. Влюбените те. Това се карат нещо. Няма разбиране с тия деца. Сигурно пак се обсъжда тая маса, която Краси не е изчистила. 32 маса. Краси! 32 маса! Къде? Втори оправи
прави кордиарка, като ти каза момичето. Аре, майната бе. Заради тебе ние загуби $50, знаеш ли? Не само заради него, заради нас също. Заради мен също. Вики беше Заради теб, заради мен, заради него. Приятели, вие нямате никакви приятели не сме ти, аз не знам ти какво правиш тук с нас. И аз си върви при Трейси. Отивай си при Трейси, само тя мисли за тебе и за твоите $50. Така само искам да кажа, че Краси е ядосан. Нещо се е случило при слизането от автобуса и го е заболяло кръстчето. Това може би защото беше тясно в автобуса, наистина признавам. Не беше приятно, но сега се ядоса на всичкото отгоре, защото нашите дружки искаха да ходим там и еди къде си и той сега се притеснява, че няма да стигнем на време. Да. Сега какво го загубя? Това имам... Абе, ти си прав, аз моето го фърлих като се едно... Нищо бе! Я да влезна да взема още един-два магнита или не? Да влезна ли да взема? Ма какво да взимам на Кевин, му взех шише. Добре, изключваме камерата. Чао, чао, приятели! Къде сте бе, балочета? Пребаха ни да дадем още пари отгоре. Може ли да смяташ? Ти какво викаш? Лапай за мама, а? Дай ми едно! Ще има и за тебе. Аз носих толкова много усърдно и... Ни по едно кабенце, моля ви се. Това е сигурно чорба, не? Вики, дай им на тихо вече, ме мразнат вече. Да, че има. Yes. Как бе? Да нещо такова? Доволен ли си? Доволен ли сте, маймуни такива? Правиш на дорога, бе? Айде! Коя това не му е мърда. Ти на кой се правиш на класа? Направил съм бивши Добеленов. Все така ще описваме. Това беше тази... И също знаеш кой? Кой беше написал приказка за стълбата? Това не е вярно. Това е писано преди 200 години, още е вярно. Айде, Краси. Кой беше? Аз съм Дриплю и всичките бедни са ми братя. И накрая какво вика? Аз съм цар и господар, бедните хора са си добре. Ще го... История. Много приказка. Масата двор, когато си ни заскарате. Не. Кога ти си сърдиния, когато ни избърса маса? Когато кортярда, когато ти искаш да взема 32 маса от сини. Значи тръгнали си на почивка и те не спират да говорят за работа. Работа. В момента е 1.12, в момента тук Втора маса ти се ядоса, след като ти си направи антрей. Приключили с апетайзерите и вече антрейта. Не ги знае. Аз какво да обяснявам, тя е среща. 2 години подред. Какво се казваше? Аз ще го заснема, много интересно. И просто така си буташ и се влизаш. Дай ги за климатика! Ние си проветрявах ръката да си миришат. С любов към господарката. Какво си имаш, бе, Краси? Я, Сталия. Има мюзик батъл на индийските ресторанти. В момента е 11 часа и ние отиваме в Канада. Що не? Защото интересно повече от Америка. Даваме само мина. Защо? Ще останем. Сградата си Skywalk Tower.
Sorry.